Можете ли да си представите батерия, която работи над 100 години? Бързото развитие на изкуствения интелект предлага технологии, които доскоро бяха отвъд фантастиката, а сега започват да доказват правото си на съществуване. Квантовите батерии заменят традиционното химическо съхраняване на енергия, като свързват атомите на еднакво енергийно ниво, което позволява те да се зареждат заедно, т.е. почти мигновено съхраняване на енергия при минимална деградация. Лаборатории в Канада, Германия, Корея и Сингапур проведоха успешни експерименти с прототипи, доказвайки квантовия феномен, при който времето за зареждане намалява с увеличаване броя на частиците. Първа предстои да се преодоляват различни технически предизвикателства, но в следващите няколко години очакваме индустриализация на тази технология, която би могла да осигури почти мигновено зареждане, свръхвисока енергийна плътност и вековен период за експлоатация. Квантовите батерии надали скоро ще станат реален конкурент на конвенционалните. Но концепцията вече е доказана експериментално, има голям потенциал за развитие в нишови приложения и ще се развива паралелно с квантовите компютри и комуникации. Така виждаме поредния пример как реалността започва да изпреварва фантастиката.